Аз предавам на това приятеля на момчето с... Значи, Да. Карл са пред мене. Широ, ти къде си? На бетонната стена ли си? Широ не е тука, Широ не е тука. Добре, толкова е на бетонната стена. Ми... Кой? Кой е на бетонната стена? Васил, Добре, Васил, Игоре, къде си ти? Ние сме точно на това, сме се скрили при На тия рокерите. рокери. Добре. ама проблема е, че аз тази въобще не я виждам. Тя е седнала точно на входа на Аз я виждам. такситата. Я се виждам. Я се виждам перфектно. Само че колата ми е отзаде, не знам как ще мога. Значи в момента, в който тръгнат да спират, тръгваме всички. В момента, в който видим, че спира кола пред нея, тръгваме всички. Ако тръгнат да бягат, тия с колите почват да стрелят, а като цяло всеки почва да стреля по колата. Добре. А ние с Сигура ще я гоним до постоянно. Тука са. Компания. Момчета, какво правим? Стойте да спра. Давайте ми сигнал, защото не виждам абсолютно нищо. Дават назад, той се блъсна. Чакай. Стой. По мой сигнал, стой. Излизай! Спри да ме вземеш, спри. Газ, тия на... Бата, тия какво правят? Долу са. Къде са долу? Долу паднаха от моста, елате. Идвам. Прожете направо. Идвам. Колата е надупчена, момчета. Добре. Аз ще намеря път. Опа. А не, какво да правим? Нея да оставете при механицата, ще обада на Широ. Къде е? Е. Стой! Стига. Ние отидем да останем при механиците. Качи готов колата. Вземете тази медичката, да го дигнем да му помогне на това. Не, то няма как да му помогна. Искам да ходя да се живее. Кой? Добре, вземете тази цвет или каква е, кобет или е. Цвет Искам, или... той, който го убихме в колата, искам тя да го оправи. То, дето застреляхме в главата, няма как. То е, за това ли не мога го такова? Той, да, дето е при вас. То горе с колата, дето е, него ще го оправи. Взимайте цвети и казвайте да го оправя. Да, знали по цвети? Не знам, някой скара. Казвай, тя нали е шефа на болницата, тя вече се знае. Може да идваме ли да я караме към механиците? Ела там при рокерите. Случва на такситата, бе. Купи ли ме? Който рижавия ли? Тук има някакъв рижав. Той ли е? Къде избега цвети, що не остана никой с нея? Нас е. Къде е Добре, цвети? къде е то при тебе ли? Кой трябва да го оправя? Не, там рижавия, дето е паднал. Ама аз не знам това къде е. То рижавия, добре, аз го хващам. Цвети къде е? Добре, Тук при нас с колата е. Има двама паднали тук. момчета, чувам полиция. И аз. Дайте газ. Изнасяйте се. Дайте всички заедно. Не към булеварда, оттам идва полицията. Отясно. Полицията мина точно през магистрала. През магистралата. Я дайте тук. Чакаме се на паркинга. новата локация. Коя новата локация? Колко километра? Ще стигна до там и ще я прата. Виж, ако искаш ела при нас, ние сме скрили като цяло. То няма да оживее до тогава. Добре, караме да дигне, караме да се оправи. Добре, на къде караме? Изкарайте.
Бързо, първа медицинска помощ. Прекини локация, бързо. Е сега. Имаше още един пад. Колеги, имаше още един паднал с сива коса пред тротвирите. Заеби. Добре. Идваш ли? Прати се. Превържи го то. Превържи го. О, Чакай. Няма болница.